в България към днешна дата и какво ще се случи през 24-та. Ако може да се прави икономическа прогноза, разбира се, затова поканихме и моите гости икономисти Адриан Николов и Щерен Ожаров. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здрава, честита и спокойна година да имате. Здравейте. Какво очаквате през 24-та година? Изненадва ли ви тази тенденция, която се забелязва в Германия и Франция, в западноевропейските държави и това ще ни е застигнали и тук? Не ни изненада по никакъв начин и тя причината много ясна и се чува включително и в сегмента, който представихте вие. Тя е отпадането на някои енергийни помощи. Тоест, като гледаме особено... Отпадането, извинявайте, на какво? На енергийни помощи? На енергийни помощи, да. И опити за държане на енергийните цени. Тъй като погледнем основните компоненти на инфлацията, то всичко освен енергията на практика се движи по доста по-друга траектория. Като цяло енергийните цени последните няколко години са доста по-диви и нагоре, и надолу, и съответно е добре да ги така отделяме от цели останал микс, тъй като там има много по-агресивни промени. Що с нас до България, най-вероятно ние ще видим сходни процеси, тези, които случват в повечето европейски държави, но доста по-забавени. Тоест, при нас те обикновено се забавят с от 6 до към 9 месеца, като повечето прогнози са запазване на инфлацията у нас на равнище от порядък на 4-5% през цялата 24-та на фона на 2-2,5% в повечето европейски страни. Добре, доцент Ножаров, вие какво очаквате? За България специално аз очаквам между 3,8% и 4,8% годишна инфлация. За 24-та? За 24-та година, да. По отношение на еврозоната, тя ще остане около 2,7% на годишна база. Това към момента е една така начална в годината флуктуация. Що се отнася до България, имаме сигнал. БНБ намали основния лихвен процент с един базисен пункт, което показва, че той не очаква инфлацията да не е под контрол, даже обратното. От друга страна ЕЦБ също така се очаква да намали при тях базисната лихва. Тази година, макар и малко, но все пак очакванията са за намаление. Така че по-скоро в еврозоната и в Европа очакваме една мека рецесия през тази година, която се отрази на България с една контролирана инфлация, точно наистина някъде до максимум 4,8%. Тук е интересно в България как се отрази потенциалната новина за приемане или неприемането ни в еврозоната от 1 януари. Но първо чакаме конвергентния доклад юни да, месец. Да, но вероятно ще бъдем приети на база на това, което се случва с Шенген. А тази инфлация? Това няма да е проблем, тъй като тя инфлацията... Да, защото тя се изчислява на база на постигната инфлация в трите съответно европейски държави, които имат най-ниска инфлация, тя и там не е занижена в целевата инфлация. Еврозоната ще достигне целевата си инфлация чак 2026 година. Тоест и при тях все още е висока, а при нас има възможности и за административно още по-голямо регулиране на инфлацията, тоест може да падне до 3,8%, аз така предполагам. Тук трябва да имаме предвид, че все пак ще гледаме последните 12 месеца. България през този период е трайно с доста по-висока инфлация от трите най-ниски страни в еврозоната. Но тук трябва да добавим към оптимизма и това, което се случи с Хърватия, всъщност, когато тя беше приета. Тъй като тогава наличието на ценовите вани в няколко европейски държави ги изключиха от изчислението. Което най-вероятно означава, че е възможно стига да има политически консенсус за приемането на България 25-та година и за нас да се направи някаква форма отстъпка. Разбира се, не е много ясно дали това ще се случи, тъй като това е изцяло плод на... При Хърватия това нещо се случи, затова оттам дойде и компромиса като възможност. Да, защото има дерогация на фискалните правила все пак в ЕС в този период действаше, така че това е едно основание да бъде направен компромис на база на действащата дерогация. Говорим по линия на европейски семестър да. И тоест, други. Тоест, сте на мнение, че това най-вероятно ще се случи. Ще влезем в еврозоната, да, независимо от инфлацията. Други са проблемите обаче. Тъй като това е само един показател, все пак еврозоната е до някъде и политическа структура. Така че по отношение на дефицита ние стоим наистина добре, по отношение на всички останали показатели. В ERM 2 показваме добро участие. Включването ни в Шенген показва, че по отношение на законодателство сме постигнали добро ниво, т.е. законодателство и корупция, защото иначе не бихме били приети там. Така че смятам, че това за инфлацията не би повлияло негативно. Добре.
Най-вероятно, да. Все пак трябва да ми прилича, в Шенген бяхме приети на половина, т.е. за всъщност голямото икономическо включване, което имат предвид и на заемните граници, което всъщност ще се отрази по някакъв значителен начин на българския бизнес. Все още ще чакаме сериозен политически консенсус, но обсъждайки европейските теми, трябва да ми прилича, сме и в година на евроизбори, което означава, че най-вероятно няма да имаме период на взима някакви много големи решения. Тоест, това може да повлияе негативно, тъй като ако се изчака става новия Европарламент, за да се взимат решения за приемането на България и Румъния, то най-вероятно това би могло да се стори с година. Тоест, има много фактори, които влияят в различни посоки и по-моему е много рано да се предсказва подобен тип много непредсказуемо поведение. Трябва да имаме предвид, че много държави взимат решение буквално в последния момент, както видяхме така действията на Австрия в шенгенския контекст, която буквално в рамките на няколко дни си промени позицията. На 29-ти видяхме едно изказване декември на Европейската комисия. Тоест, очевидно е възможно някакви такива финални решения и постоянни политически дебати, които да водят до много различни резултати. Ако позволите едно изречение, да, в тази връзка, аз бих казал обратното, геополитическите фактори са по-силни и това се доказва от стартирането на процедурата за еврочленство на Украина, когато и Унгария рязко си промени позитивно мнението и всички европейски държави по-скоро действаха геополитически в това решение, както според мен ще действат геополитически по отношение на членството на България в еврозоната. Т.е. аналогичен пример с стартирането на преговорите с Украина. На финала ви връщам отново на инфлацията. По-скоро спокойна година в икономически план без крайни големи турбуленции. Или трябва да бъдем готови за всичко това, което се случва в Европа с закъснение от 6 до 9 месеца, като за рецесия се говори и така нататък. Определено 24-ти държа доста по-спокойно от последните 4 години. Но няма да сме свидетели на такова спокойствие, каквото беше периода между 2015 и 2019 година. Когато цените седяха горе-долу на едно ниво, доходите растяха доста бързо, имахме много добре развит пазар на труда, висока заетост, ниска безработица. Все пак продължаваме все още да сме на опашката на няколко големи кризи, все още страдаме от последиците от коронавируса, да не говорим за войната в Украина. Така че все още се чувстват тези ефекти, но на фона на последните 3 години определено може да говорим за успокояване и нормализация. Последно изречение, спокойна година, газова криза няма да има, очевидно е вече, енергийна криза няма да има, януари сме, очевидно е вече, а по отношение на някои храни, там по-скоро... Най-лошото е минало и очевидно няма да го има от тук нататък. Бюджетът е сравнително стабилен, всички разбраха, че публичните капиталови разходи са антициклични буфери, този буфер е с доста голямо ниво. Така че има достатъчно буфери в бюджета, то не са само те и очаквам спокойна година. Благодаря ви, господа. Благодаря ви, господа, за този разговор и успешно да е здрава новата година. Сега, уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми. 11 часа и 5 минути, така че следват новините.